И здравейте в днешния неделен ден, 22 февруари, когато отново сме на стадион Българска армия, за да видим докъде са стигнали с прогреса в последната една седмица. Последно бях тук миналата неделя на 15 февруари и да видим дали има нещо ново. Както виждаме, площадката отпред е вече почти изцяло разчистена и има само автомобили, няма струпани строителни материали, така че може би скоро ще започнат да облагородяват и региона пред стадиона. А да разгледаме и самия стадион, докъде са стигнали. Виждаме колко добре се оформя арката от метал пред стадиона, която ще бъде окачена фасада с стъклени елементи, както и тези златните, които слагат по фасадата на стадиона. Това е козирката над сектора. Тук няма особен прогрес, затрупана е с сняг, защото все пак вчера доста обилен снеговалеж се изля над София. Но въпреки студеното време и снегът, то в неделя в 3:30 след обяд работата продължава да кипи и както виждате има доста работници и теренът се заравнява, защото планът е на 1 март да започне изграждането на тревната настилка на стадиона и виждате минават валяци, багерчета, няма сняг, който да е покрил терена, така че очаквам да започнат по план на 1 март да полагат тревната настилка. Дренажът по краищата на стадиона все по-добре се оформя и вече горе-долу по целия край на терена има дренаж. Да, този бетон, който е в края е дренажа. И да приближим малко да видим как работят валекът и багерите. Наистина доста изненадващо, че в неделя след обяд има доста работници, които не спират своят труд. Да видим към сектора какво се случва. Тук двама работници оправят нещо, може би по осветлението. Нека приближим и да видим. Ами да, някаква лампа виси тук. По-интересно е като снимаш и има работници на стадиона. Така нещо да се движи. И да направим едно 360 градусово завъртане, да видим какво се случва. Виждаме новите табла, които бяха положени още в края на миналата седмица. Някакви струпани кутии, които не знам, може би е свързано нещо с седалките. Тук виждаме болтовете, които са за закрепване на седалките. Озвучителната система около целия стадион работи. И има дренаж по целия край. Виждаме го и от по-близо. И другото табло. Нека разгледаме още малко. Ето едно багерче, минава отдолу, снегът се почиства и теренът се заравнява. И сега да се издигнем и да видим какво друго се случва тук. Между другото, докато снимам този клип, срещнах Кракс, който също беше дошъл да снима. И той каза, че ще качи или в 7:30 или в 10:30 вечерта днес клип. И като гледам, вече го е качил, така че ме изпревари. Но да, бяхме заедно, запознах се с него, беше интересно. И аз подкрепям хората, които идват да снимат стадиона ни и как се развива. Той по-професионално, като се занимава с конструкции. Аз повече като фен, просто имам дрон и да наблюдавам какво се случва, защото не съм толкова запознат технически с нещата, защото миналия път бях нападнат в един коментар, че съм говорил глупости, така че съм отворен към поправки, ако някой знае нещо, което аз не казвам или казвам грешно. Така че да видим сега и фасадата на стадиона от към сектора, където е конструкция построена, а не от панели. Както виждаме, металната конструкция е готова. Скелето, което от вътрешната страна е помогнало да сложат рамки, доколкото виждам тези черните. Това може би са рамките на стъклената фасада, т.е. най-вероятно ще започнат да остъкляват и външната страна на сектора в най-скоро време, което е доста съществен напредък. И виждаме, че се полага и изолацията на сектора, който не е изолиран просто с стереопор или фибран, а с
каменна вата. Миналия път казах стъклена вата, защото не правя разлика, но бях поправен и за това, така че вече знам, че всъщност сме с по-модерната каменна вата. Ето ги и новите табла. Още веднъж, все пак да им се порадваме. Нека завъртим сега и другото табло, да видим, което е на отсрещната страна. Внимавам все пак, докато обикалям с дрона, защото стадионът взима доста жертви. През изминалата седмица дронът на SkyPoint падна в дърветата, така че може да отидете в канала му и да му помогнете с скромно дарение за нов дрон, ако желаете, защото все пак прави доста информативни видеа с доста подробности. Човека си разбира от работата. Аз се старая да давам каквото мога. И виждаме вече и сектора, който освен остъклението на ниво Silver, което е първото ниво, виждаме, че вече има рамки за дограма на ниво Gold и ниво Platinum, което са горните скайбоксове, така че очаквам скоро да бъдат остъклени и те. В коментарите миналия път някой спомена, че били сини стъклата, не можело да бъдат червени. Всъщност те са безцветни като нормални стъкла. Просто отразяват небето, отразяват вътре гипсокартона е син, има разни сини наредени плоскости, може да има някакъв предпазен найлон. Като цяло, да, аз червени стъкла не съм виждал така или иначе, но са си съвсем обикновени бели стъкла, просто от отраженията се получава така. Както виждаме в ниво Gold, което е по средата, висят някакви неща като от фолио. Това е може би нещо за климатичните системи за всеки скайбокс. И долу в ъглите са местата за инвалиди на стадиона. Отново се спираме на таблото и да видим какво друго може да разгледаме. Тук малко резки движения. Да, отново зумваме сектора за последен оглед, но това, доколкото виждам, е нещо свързано с климатичната система на сектор А в Gold нивото, така че напредват доста солидно с всичко и очаквам наистина стадиона да стане готов в срок. Ето и от по-близо дренажната система. Тези сини метални елементи не знам какво са, както и на трибуните има наредени някакви неща, които отново не мога да кажа какво са, но теренът си е почти заравнен и съвсем спокойно наистина може да се започне работата по поставянето на тревата. Ето да видите откъде ще минават автобусите в тая кал, как минава кола, да придобиете представа за мащаба, а пък около местата, където ще бъдат скамейките на двата отбора, също има положена арматура, така че дренажната система ще бъде довършена и тук. Ето двама работника, които може би приключват работния ден и слизат надолу, защото вече докато обикалям и снимам, то стана 4 и нещо. А все пак е неделя. И правим едно издигане, още една панорамна обиколка отгоре, да не пропуснем нещо. Но мисля, че има доста голям напредък и тази седмица. Сложили са профилите на дограмата на ниво Silver и Platinum, сложили са профилите на външната дограма, продължават с правенето на дренажа. Сигурно вътре правят още доста неща в помещенията, които аз не мога да видя с дрона. Както виждаме и напредва полагането на златистите панели по фасадата, освен най-долното ниво, което ще сложат накрая, защото има един изкривен панел, може би когато са работили долу с някаква техника, някой беше ударил единия панел и за да няма други пострадали, може би са решили, ето тук в сектор В, виждате как стига долу, но това ще стане навсякъде в най-скоро бъдеще, както виждаме. И сектор Б напредва, вече са взели завоя към сектора. Така че тази седмица има напредък по тези панели. Завоя към сектора е
това ъгълче, което сега ще видите, всъщност е наредено през тази седмица, защото миналата седмица, когато снимах, се виждаше каменната вата на стената на сектор А от тук, а пък в момента тези панели я закриват. По това се ориентирам. Виждаме ярката на стадиона от тази страна. Доста красиво се получава, така че ще бъде бижу в центъра на София. И се надяваме ЦСКА да продължава, ето е каменната вата, да, с добрите резултати под ръководството на Христо Янев, за да може този стадион да посреща не само мачовете от първенството, а да се класираме и за Европа. И разчитам, че може би ще вземем купата, тежък жребий срещу Лудогорец, но поне спечелим ли полуфинала, сме не взели да не се заричаме, но най-трудният матч е полуфинала за мен. А пък в първенството вече сме в топ 3 след днешната загуба на числото от Левски. Да видим, заформя се доста интересен финален пролетен полусезон, когато ние ще сме в четворката и ще се борим за челните места, да се класираме за Европа, пък знае ли, да се надяваме, че ще стане нещо, другите ще паднат като форма, ние ще се дигнем и може да станем шампиони, да бъдем оптимисти и да не спираме да вярваме. Какъв гол европейски вкара вчера Пеядрита, фамилията не знам дали я казвам правилно, но ще бъде най-вероятно номиниран за наградата Пушкаш, което е за най-красив гол в света, който наистина беше доста красив. Виждаме също, че зад сектор Б нямаше голям напредък, не са редили павета, нямаше нищо, но да видим сега и зад сектор В какво се случва. То и миналата седмица си беше наредено реално, така че няма какво толкова да видим. Около стълбите също са наредени всички павета вече. Както казахме, ще е с друга настилка между двата бордюра. Предполагам асфалт. И да видим сега какво може да се разгледа тук. Дрона ми е без сензори, така че доста рисковано на фона на загубените дронове да се пъхам тук, защото съм доста интересна гледка. Подпирам се на оградата отстрани, която е за ограда на обекта от към сектор В. Пъхам си главата и гледам на око да се пъхна тук. Всичко за хубавия кадър. Но има голям шанс да се удари някъде дрона. Но да се надяваме, че няма да се случи. Ето така виждаме от началото на сектор В до сектор Г. Всичко е павирано. Тук хората ще идват да си купуват сандвичи, бира и да подгряват преди мача. А тези пространства, които са между стълбищата, може би ще са някакви саксии или нещо подобно, което да помага за облагородяването на региона. Да, пространството около стадиона. Виждаме готови панели за последния ред, който остава от тези златистите, които може би ще бъдат монтирани скоро, защото аз не виждам нужда да влиза друга техника, която може да ги удари и изкриви. Ето още едно влизане под трибуните на сектор В, където да, ще има тоалетни и магазинчета. Доста приятно. Реших да проверя тук лампите, които ще осветляват фасадата на стадиона от тези поставки или как да ги нарека, пилони. Но виждам, че когато са правили тестовете, всъщност само тогава са сложили кружки, в момента седат просто едни жици, но в бъдеще ще бъдат сложени и осветителните тела. Качваме се по фасадата на сектор В, да видим целият кадър, как добре отблясва. И сега да погледнем какво се случва тук. Виждам всъщност тук горе, че има монтирани нещо като осветителни тела. Тези черните не ги бях виждал, може да си били тук, но са свързани с скарите, с жиците, така че може би е някакво осветление. Може би това ще свети в червено или просто ще помага за осветлението долу, когато има матч. Това е завоят между секторите В и Г. Тук и миналата седмица всичко беше наредено, но доста красиво и завършено започва да изглежда. И сега да видим какво става в сектор Г. Минаваме покрай камерата, която миналата седмица не знаех, че е камера. В коментарите ми беше обърнато внимание. Да, наистина камера е. Да видим какво се случва тук. Виждаме, че има доста наредени павета за сектор Г и всъщност
И тук паважа около стадиона е завършен и почистен и остава да бъде нареден само от страната на сектор Б и кръгът ще бъде завършен, защото при сектора няма, така че скоро очакваме това да стане. Ето виждате, до края, където започва сектора, има павета. И да видим какво става с амфитеатъра, който е на място на стария сектор Г. Миналата седмица беше започнат да бъде наливан на тази част, която се пада от ляво все едно. И тази седмица е завършено. Така че амфитеатърът горе-долу е почти завършен. Вече остават някакви довършителни работи, но е излят. Имаше спор в началото дали ще го има този амфитеатър, ами има го. И всъщност е готов, така че феновете от сектор Г ще могат да си купят бира и да дойдат да седнат тук, да си припомнят къде е бил стария сектор Г и да подгреят за матч, а също е и с аварийна цел, ако стане нещо, да могат да се катерят хората и да прескачат насипа. И както винаги завършвам репортажа с кадър като рендера на стадиона, който е използван за тъмнел. Ако клипа ви е харесал, може да ударите един лайк, да се абонирате, да го споделите в някоя група. Благодаря, че гледахте и до скоро!